Мама, те са те конта, кога ще дойда да е. Чакам ги вече часове. Ало. Да, къде сте? Ако може направо в къщи на адреса, който ви дадох по интернет, да дойдете. Ще ви чакам, чукнете на вратата. Добре, до 5 минути. Довиждане. Окей. Да си навея една ракийка. Няма пием се пак толкова много. Готина ракия. Ах, ти яката ракия, човек. Like a boss. О, фаре, минаха 10 минути. Стана ме. Ой, шибан часа. Часа ги чакам. Какви са ти хора лъжливи копелета. Писна ме вече. Да, влез. Влез. Ах, ти мързеливата работа. Добър ден. Добър ден. Един момент. Само за един подпис, ако може. Спадете. Ето е къде се подпишете. Да, мерси. Моля. Това е карта, това е за вас. Довиждане. Довиждане. Приятен ден. За вас. Yes, yes, yes. Чикатичка. Чудесно. Българин. Ей, сега ладж тениска. Легендарна е. Вижте, дами и господа, вижте я. Това очаквах. Сума ти време. Легендарна е. Здравейте. Искам да благодаря на хората от БГ Лев, които направиха това възможно. И да ви кажа да си купувате повече български стоки. По-добре е. Довиждане.